Важни беха точките, тъй като и противника не трябва да се съобразяваме с него, но за нас точките бяха важни, за да може, колкото се може по-бързо в близките матчове, ЦСКА с известен процент да бъде с по-добро самочувствие и по-добра игра. Как ще коментирате протеста на феновете първото по време? Не скандираха дълго време, след което отправиха така неприлични викове с Трябва да разберем, аз лично да разбера и всички да разбереме, кои са фенове. Веднъж в една форма съд, следващия път в друго отношение. Трябва да има яснота. Доколкото знаят, те не са в тези дни, не са срещали с ръководството, за да говорим по техната тема. Аз не знам коя е техната тема. Аз знам само, че когато играе добре отбора, те тогава са радостни и са доволни. Когато трябва да се подкрепят, смятам, че по-сериозно нашите фенове трябва да откликнат на този етап, когато виждат все пак 5-6 момчета от юношите и това, което се повтарям, няколко нови футболисти, които все пак не е този синхрон, който ЦСКА се е виждал преди години.